Здравейте, аз съм VidSmart и днес ще ви покажа как да се смените булт анимацията на смартфона си. Аз в момента съм с булт анимацията на Samsung Galaxy Nexus. Тя е доста... има триизмерни графики. Но вие можете да си изтеглите, когато си искате булт анимация от сайта, който ще пусна в описанието на клипа отдолу. И това е първата стъпка. Свалите анимация по вашия избор. Аз свалих анимацията на Xperia Z, така че сега ще я добавя. Ще я направя като основна. Втората част е да свалите приложението Root Explorer. Ето това. Ще пусна линк за това приложение в описанието също. Но за да го използвате смартфона ви трябва да е рутнат. Ще пусна и линк да прочетете какво е рутване и какво трябва да се прави. Но някои хора знаят какво е рутване. Аз съм си рутнал тела. И ще обясня какво прави това приложение. Root Explorer влиза в паметта на смартфона, т.е. телефонната памет, където са всичките системни приложения, системни файлове и такива неща. Като папката Windows в Windows 7 или примерно. И сега ще отворим Root Explorer. И ето това е root папката, така да е системната папка, където са всички папки. Първото нещо, което трябва да направите е да отидете в папката, където е в системната анимация, папка System. И да отидете в папка Media. И трябва да направите бекъп на текущата ви анимация, основната на смартфона ви. За целта трябва да натиснете бутона Mount Read Write. Ето вече е маутната като Read Write. И сега натиснете и задръжте Boot Animation.zip и натиснете Move. Това ще рече премести. И го преместете в папка, където ще направите бекъп. И вече го преместих. Втората стъпка е да намерите папката, където сте свалили булт анимацията. Това е Xperia Z Bullet Animation. И задръжте на Bullet Animation.zip файла на сваления от сайта и натиснете Move и поместете в папка Media и натиснете Move Here. И сега задръжте на Bullet Animation.zip отново и натиснете Permissions. Тези три тикчета трябва да са тикнати, но само това, тези двете трябва да са uncheckнати. Трябва да има само 4 тикчета. Пресета, който съм задал в момента е Read Write Read Read, което е по-кратко се нарича RW Read RR. Ще видите какъв пресет съм сложил в описанието. И когато се го задали, натиснете ОК. И когато това е готово, можете да излезете от Root Explorer. И булт анимацията е задарена. Сега последната стъпка е да рестартирате телефона си и ще видите новата ви булт анимация. И това беше всичко от мен. До следващия път.